изборния ден. Цвети Петрунова ще е заедно с секционната комисия. Виждаме също и Николета Хаджийска, която пък също е в защитно облекло вече и в пълна готовност да тръгне с мобилните секции, които ще посетят хората, които са под карантина и нямат възможност да гласуват. Цвети, първо към теб. Здравейте! Изчакваме секционната избирателна комисия да се качи на нашия етаж, тъй като в COVID-отделението това не е толкова лесно, но както може да видите, тук вече се първите пациенти чакат да гласуват. Влизаме в стаята на Митко и Васил, а до мен е доктор Петър Гръбнев, който е завеждащ, заместник директор по лечебната дейност тук в Александровска болница. Докторе, трудно ли беше да организирате изборния ден тук? Вие бяхте плътно и до нас, докато се обличахме долу сутринта. В Александровска болница не се организират избори за пръв път. Има вече достатъчно добре създадена организация. Това, което ни затрудни този път, е, че огромна част от клиниките са образувани в COVID-отделение. И поради тази причина изборният процес е малко по-различен. Но създадахме съответната организация заедно с изборните комисии и се надяваме изборният ден да мине нормално и без сериозни проблеми. Колко души ще гласуват днес тук? Понастоящем в болницата има около 200 пациента с коронавирусна инфекция. 35 от тях са в тежко състояние. Всички ще имат право да гласуват. Осигурено е това от избирателните комисии. Надяваме се да пациентите да изявят своето желание за избор. А какво се случва с пациентите, които са в по-тежко състояние? Пациентите в по-тежко състояние, които нямат съзнание, очевидно не могат да гласуват. Разбира се, но вие ми споделихте, че на третия етаж има пациенти в по-тежко състояние. При тях каква ще бъде процедурата? Как ще влиза избирателната комисия? И ще бъдат ли допускани всички членове на избирателната комисия до тях? Разбира се, ще бъдат допускани. Всеки един пациент, който има възможност да гласува, ще гласува. Благодаря ви. Лидия, какво е настроението тук в COVID-отделението преди изборите? Ти си медицинска сестра тук, плътно през цялото време до пациентите. Те изявяват ли желание да гласуват? Не съм говорила с всички пациенти, защото току-що ми започна работната смяна, но предполагам, че по-голяма част от болните ще гласуват. А през последните дни успя ли да разговаря? Не, не съм разговаряла. Просто не ми е останало време, нали, да разговарям. Добре, сега, Митко, към теб. Добре. Ти за каква България искаш да гласуваш? Добре. След броени минути ще дойде при теб избирателната секция. За каква България искаш? За по-хубава България, за медицинското образование, за докторите, за сестрите, защото без тях ние сме, направо да не кажа, защото няма много дар слово, или ще съм в парламента, сме гола вода, две думи казано. Трябва да се обърне внимание на здравеопазването, защото човешкият живот няма цена. Ето аз съм тук няколко дена, успеха да ме дигнат на крака и все още дишам, живея и мечтая. Благодаря ти, Митко. Пожелавам ти да мечтаеш. Благодаря и аз. Успех с гласуването. Да. Това е за сега от нас. Ние излизаме и след броени минути в новините в 8 ще се включим вече с секционната избирателна комисия, която се надявам се качва тук с урните. Цвети, благодаря ти. Благодарим и на лекарите и медицинския персонал, които правят всичко възможно и за здравето, а и за правото на глас на нашите сънародници.